Ма аз не мога да карам. Нямам 18. Типа защо си застанал по средата на пътя? Маха! Ще експлодирам от вас! А! Това има ли Има ли финал това нещо? Това никой няма да го мине. Сигурно. Ще взема една шофьорска. И аз шофьор ставам, бе. 10 коли да са. Това ще ми е за шофьорския изпит. Вече мога да карам. Май. Не знам. Абе, ти защо си пред мене? Искам да ви изпревара, а вие пък не ми дате. Искате да се бутам в път. Ще ви щупа колите на вас. Искам да попитам, тук има ли Ферари? Майта. Това Ферари. Не. Това е много тъп. Така ще го мина цялото. До тук са 15, са 30 опита. Така го... Победих, ама загубих също. Това не знам как се... Ще победя за втори път. Искам го. Победих,